Сега обаче да се обърнем към зрителите. Каква телевизия ще гледат зрителите на БНТ? За идеите включваме от Нюзрума Вяра Анкова. Добър вечер, Вяра. Добър вечер. Няма какво да го крием. Всички ние четем форуми, дискусии в интернет, говорим с други хора и знаем, че най-често се казва, че БНТ не е модерна телевизия. Как можеш да промениш тези нагласи на аудиторията? Най-трудно се променят нагласи, най-трудно се променя имидж. Ще търсим мнението на зрителя, не само какво иска да гледа, а и кога иска да гледа. Ще се съобразим с неговите желания и ще предложим един продукт, който е висококачествен, който е съвременен, който е модерен. Искаме да навлезем и в интернет пространството, за да заявим, да дадем ясен знак, че ще бъдем различни. Защото ето чета форуми, например, там много мнения изчитам от рода на аз не гледам БНТ въобще, защото и ми е скучна, защото не предлага нещо развлекателно или пък въобще не гледам телевизия. Интернет медията, това е медията на младите. Там първо трябва да дадем знак, че ставаме различни. Естествено, програмата ще бъде жанрово обогатена, ще търсим развлечението, защото без развлечение не можем да постигнем и обществения си ангажимент. Вяра, обаче всичко това, което ти искаш да реализираш, ще го направиш в условията на криза. Криза в държавата. Как именно в криза ще реформираш телевизията? Няма да е лесно, но реформа в една обществена телевизия не се прави само от телевизията. Ще потърсим мнението на гражданското общество, ще чуем неговата оценка, неговия съвет. Съветът му обаче трябва да бъде казан ясно, той трябва да не е затворен в тези едни стени на Българската национална телевизия. Ще видим колко радикална реформа ще изиска от нас закона, защото не може БНТ да постави условия за радикална реформа при един така поставен медиен закон. Той трябва да даде нови, съвременни изисквания към Българската национална телевизия, да постави съвременните задачи за една обществена медия. Така се прави реформа. Вяра, това, което казваш, безспорно е така и е факт, но докато се оформя този закон, докато се регулира цялата тази ситуация, телевизията е една 24-часова непрекъсната случка. Когато ти седиш пред телевизора с дистанционното, какво е това, което ти липсва на БНТ? Какво и липсва на БНТ? Това, което и на вас всички, развлечението. Първото нещо, което БНТ трябва да направи, а и гледаме фокус групите. БНТ няма сега тепърва да започне да прави фокус групи. Тя е правила години наред и се вижда какво иска да гледа зрителя. Зрителя търси естествено бърза и достоверна информация, но и филми, развлекателни предавания, образователни предавания, детски предавания. Цялата тази палитра от предавания, която БНТ ще предостави на зрителя, ще видим в какви пояси трябва да я поставим. Защото едно е да поставиш развлекателно предаване в 12 часа на обяд, едно е да го поставиш в прайм тайм. Целият този анализ е труден, но аз съм сигурна, че с екипа на Българската национална телевизия, с мнението на зрителя, на експертите, БНТ ще стане другата телевизия. Ще стане телевизията на всички нас, ще стане телевизията на зрителя. И накрая да те помоля с няколко изречения, с какво все пак според теб БНТ превъзхожда конкуренцията? Защото и днес стана въпрос в аргументите на членовете на СЕМ, че ти си от тези журналисти, които не са изневерили на БНТ. С какво тя превъзхожда другите? Аз мятам, че новините и актуалните предавания, които БНТ предлага, са на много високо ниво, на една европейска обществена медия. Смятам, че това е основният приоритет, с който разполага в момента Българската национална телевизия. Вяра, благодарим ти за този разговор. Всъщност, сега си мислех, докато го водехме дори този разговор, че може би работата на генералния директор на Българската национална телевизия е работата, която най-добре хората могат да видят резултата от нея, защото телевизията наистина е непрекъснато в дома им. Но не веднага, според мен. Трябва, разбира се, много временно. Ние дължахме, според мен, този разговор на зрителите, за да разберат именно каква телевизия ще гледат. Естествено, че